Здравейте! Вие слушате Гласът на Капитал – седмичен подкаст, в който журналистите от Капитал разказват най-интересните истории от седмицата в дълбочина, с контекст и анализ. В него търсим и мнения от експерти в сферата на политиката, економиката и бизнеса за важните въпроси на нашето време. Здравейте! Вие слушате подкаста Гласът на Капитал и чувате мен – Сирма Пенкова. Макар на датата, на която записваме епизода, 25 април, през 1792 година за първи път да използва на гилотината, днес няма да обезглавяваме, а ще се опитаме да бъдем справедливи, каквото и другото име на машината, а именно Бладо Жюстис или Дървото на справедливостта. Аз лично не съм голям фен на поколенческите обобщения, но тази седмица ще си говорим за финансовите навици на станалото популярно поколение Z, върху което са вперени всички следователски погледи. Това е първото поколение, израснало изцяло под влиянието на новите технологии и социалните мрежи, което е една от причините за интереса към него. Подобни обобщения обаче могат да бъдат двояки. Дори преди време правихме цяла тема на броя, конкретно за поколението Z, и заключихме, че младите са си супер. Но има нещо интересно, което разбрах след това и може да се разглежда като феномен. То се отнася за предишното поколение на милениалите, които бяха първите поставени под микроскоп относно навици, интереси и различия с предишните поколения. Накрая се получи така, че до някаква степен милениалите започнаха да се оформят по определенията, които другите дават за тях. Станаха като лакмус на анализите, което малко напомня на един цитат на Кърт Вонегът от Майка Нощ, който гласи «Ние сме такива, за каквито се представяме, така че трябва да внимаваме за какви се представяме». Та може би трябва да внимаваме какви обобщения даваме за също толкова разглежданото поколение Z, но да кажем, че тук днес в рамките на подкаста няма да правим обобщения и да даваме определения, а просто анализ на информацията, с която разполагаме за финансовата култура на поколението Z или хората родени след 1997 година. За целта при мен е журналистката от Капитал и водеща на старта подкаста Мери Иванова, която беше част от екипа подготви от тази седмичната тема на Броя. Здравей! Здрасти, Сирма. Аз съм и част от Джензи, така че съм техен Така че абсолютно покриваш всички критерии. <съща> да. Да да видим дали този разговор ще потвърди или разруши някои стереотипи. Много често новите поколения се определят като безразсъдни. Те, също, вероятно, хората са те определили, като такава, не знам. А, което, разбира се, е специфична характеристика на младите хора като цяло. А смешното всъщност е, че младите са наричани безразсъдни, но също времено всеки се надява новото поколение да го спаси или да промени нещо, защото просто така е по-лесно. Но както и да е, въпрос ми към теб е харчи ли поколението Z сякаш живее ден за ден или има дългосрочен план за бъдещето си, що се отнася до финансите им? Така, тук наблюдаваме един много интересен феномен. В анкетата, която направихме в Капитал, в която анкетирахме всъщност до 27 годишна възраст младежи, над... Близо 60% инвестират и заделя, заделят средства за бъдещето. И то голяма част от тях инвестират или заделят до 20% от месечната си заплата. Има и друго нещо обаче, че джензи започнаха да се разпознават много с така наречения self-care, или това да харчат за всякакви неща, които ги правят щастливи на ежедневна база. И това е навсякъде в социалните мрежи. Do self-care, Провете, грижа за себе си всеки ден. Дали това ще е да даваш 5 долара за кафе всеки ден? Ако то те прави щастлив, то си заслужава. Така че това е някаква тук, а... някакво противопоставяне на това, хем да искат да спестяват, хем да харчат за нещата, които ги правят щастливи, въпреки че разума не би. Така, тези неща не биха били разумни, ако спестяваш пари да харчиш за тях. Но е те може би харчат за неща, които не ни се струват толкова разумни, но пък mm. не харчат за други. Нали? Da. В смисъл, опитват се да уравновесят по някакъв начин доходите си, така че и да могат да спестяват mm. част от тях. Пешно много интересно, понеже говорих с доста а, джензита на моите години, докато писахме темата и дори тези, които не спестяват, примерно пита ги, кажи им честно, те? казват, нито лев. Обаче знам, че трябва да спестявам 20-30%. Тоест всички знаят супер много за... Въобще спестяванията, инвестициите и това го дължа на социалните мрежи. Но за това може би ще говорим малко по-късно. Въобще какъв е достъпа ни до, до възможностите? Макар че от друга страна, си представим, че нали, това е да всеобщо известно. Тоест, нали, всички сме чували, всички знаем, той е добре да, да спестяваш. Нали, не е добре да си от заплата до заплата и да харчиш всичко, с което mm. разполагаш, защото не е разумно. Нали. Но вече тази конкретика, за която ти говориш, че те са чули точно какъв процент от дохода си е добър да спестяват, може би действително се дължи на а, все по-разпространената информация и, и нали, онлайн и социални мрежи и навсякъде за това, как точно да разпределяш финанси. Смятам, че това е и острие, двойно острие, нож две остриета, защото колкото повече информация има, толкова по-трудно е ти да я смелиш, да я вземеш и да я обработиш главата си. Тоест, аз, знаеки аз съм от джензи и съм от ам, хората, които не спестяват. Трудно ми е да спестявам, признавам си го пред всички, признавам го и докато писахме темата. <сък> Та, смятам, че толкова много информация е супер за тези, които са способни да я смелят. Но също време, като има толкова много и всеки в социалните мрежи дава различна информация и различни съвети, е трудно да се хванеш и да седнеш и да я... Това е малко като дали знаят хората какво се случва по света. По цял ден са заляти с новини но не ги сме, смелят, защото са толкова много и са mm. навсякъде. Същото и с информацията за инвестициите, смятам аз. Това си представям, че може би дори и до някаква степен ти създава анксайти. Тоест, м, да. ти знаеш, че трябва да спестяваш, обаче не спестяваш абсолютно нищо. Да. И дали нали, ти се някакво притеснение постоянно, че нещо не вършиш като хората. Да, и това го свързвам. Даже ние го споменахме и в темата на броя. Икономист написаха една статия за Джензи. Как ние сме най-богатото поколение на нашите години и също време сме най-тревожното. И отдавам това и на социалните мрежи. И знаем колко много неща трябва да правим. Ти трябва да инвестираш, трябва да спестяваш, трябва обаче и да харчиш за да еди, Трябва да заделяш, трябва да имаш жилище, трябва да плащаш моргидж, трябва да всичко това трябва да го правиш и също време е супер сложно да го направиш. Да, и според мен другата причина за, за това притеснение е факта, че виждаш а, всичко ти изглежда а, супер утопично, как се едно всички други хора го правят, mm. което ти създава усещане, че само ти не го правиш da. и това те притеснява, докато другите, които нямат такъв достъп или не, не разцъкват толкова на социалните мрежи, живеят в балона си, че mm. всичко, е, всичко има наред. Но добре, дай да кажем, говоряки си за различни поколения, да кажем, а, кое е това поколение, което има най-добра финансова култура, ако тя се измерва на база дългосрочни инвестиции. Така, всички знаем, в днешно време, ако тръгна да си купувам жилище, това е невъзможно за мен да го направя. Бумарите, които са родени 60-те години, те имат супер такива дългосрочни инвестиции, които са направили, защото економическата обстановка тогава го е позволила. В днешно време най-голямата група от инвестиращи е на възраст между 30 и 40-45 години и аз това го отдавам на факта, че първо те имат по-голям стаж, повече опит и повече натрупани средства, които да инвестират. В същото време имаме милениалите и джензи, които имат увеличаващи се възможности и информация, канали на информация, по които да имат достъп до това да знаят как се инвестира, и директните платформи, като Revolut. Примерно аз сега мога с няколко клика да инвестирам. Тоест, според мен това ще се мени във времето и ще се окаже, че ние и бъдещите поколения ще сме. Най-инвестиращите и си имаме най-добра финансова култура. Разбира се, имаме и това, че ние нямаме опита от финансовата криза и други кризи, економически, който да ни дава това, но пък го имаме като бито в главата, че трябва да инвестираме mm -hmm. от родителите си. Та смятам, че и говорех с някои хора, които ми казаха, че те не инвестират, защото родителите им никога не са го правили. Родителите им са инвестирали само в имоти. И mm -hmm. те не знаят как да го правят. Тоест няма тая култура семейна около инвестирането. Та смятам, че това в бъдеще все повече ще се развива. Да, тук става въпрос за примера, който да. за, за всичко въжи, нали, примера, който имаш който виждаш, обикновено или си същия, или си коренно различен. Тоест, не се, според мен, има и джензите, които а, инвестират супер много, дори техните родители да не са го правили, защото виждат какви са последствията от това да, да не го правиш, Тоест, не отиват в другата крайност. Но четох наскоро в а, Уикенд Броя на FT, че хората, на 65 годишна възраст, са все по склонни да инвестират в по-рискови активи. По думите им. Това се дължи на по-голямата продължителност на живота, като някои от интервюираните инвестиращи на 65 години казват, че ако не предприемат рискове, сигурните инвестиции, като златото, например, няма да могат да им осигуряват толкова дълго стандарта на живот, който целят след пенсионирането си. Затова, нека погледнем при най-младите, при Джензи, uh, в uh, какви финансови инструменти инвестират те и защо. И защо, каква е тяхната мотивация и какво целят с инвестициите си. Така, почти всички инвестират в активи с рисков профил, което означава, че са рискови, но пък има опция за голяма възвръщаемост. Uh -huh. а, доста от тях инвестират в крипто. Даже ние имахме една от темите, интервюирахме петима души на възраст между 19 и 27 и почти всички от тях инвестират в крипто, защото първо виждат иновация там, по-малко регулация, по-лесна възвръщаемост и освен това знаят, че пазара. Виждат го като възможност да изкарат повече пари с малкото пари, които имат да дадат. И е модерно. Да. Освен да, това. със сигурност. Да седнеш на маса и да си говориш за крипто е друго нещо. Друго нещо, което наблюдавах при разговорите с тях, беше, че доста от тях са започнали да инвестират по време на пандемията. Когато много започнаха да се говори за това, как ще изкараш огромни печалби от това. И сега вече са престанали да инвестират, защото пазара не е толкова благоприя, да кажем, но винаги повечето от тях инвестират само пари, които са си заделили като пари, които са готови да загубят. Тотално окей okay, с това да ги загубят. Но според мен това с пандемията има и друго обяснение, че всъщност тогава, като бяхме затворени заради тези локдауни, нашите разходи много намаляха. Всъщност mm -hmm. си не можеше да пътуваш, не можеше да си, ето като казваш, при едно кафе за 5 долара, нали? Ти да. си го вземеш това, кафе, правиш си го вкъщи. Тоест те насъбраха някакви спестявания, които в един момент, като няма къде да ги, да ги сложиш, почваш да инвестираш с тях. Седиш си вкъщи, цъкаш си така или иначе, нали? Дай да видиш какво ще се случи, ако ги вложиш в нещо такова. То това време и много избухна и TikTok, и тогава започнаха и тези educational, образователните видеа, как да изкараш 20 000 долара. И наистина имам приятели и познати, които изкараха много пари и успяха да си купа дори автомобил по това време. Но тогава вече до сега има Добре, че, добър, че тогава не са станали популярни тези видеа, как да изкараш 20 000 долара, пишейки лишчета, слагайки си под възглавницата. Нали, някакви е нещо, такива езотерични практики. Нали, а нещо доста по-практично и смислено добре, ако освен възрастово и поколенческо разделение направим и полово такова, то кой инвестира повече? Младите мъже или младите жени? Със сигурност младите мъже. Беше много трудно да открием млади жени, които инвестират. Повечето от тях а, са риска т.е. не обичат да вземат рискове. И това го наблюдаваме навсякъде, дори когато гледаме и инвеститорите като цяло, ангел и бизнес ангелите, жените са много по-малко като процент. Значително по-малко. Примерно 25 срещу 75%. За мъжете. И, и това се наложи на първо, липса на познания и увереност, че могат да инвестират тези пари. Второ, тази, как да го кажа без да звучи то с... сексистко, <laughs> да. може би някакси отвътре биологична нужда да а, имат някаква сигурност. <laughs> Имахме едно момиче от интервюираните, което има брат, който инвестира. И тя покрай него е тръгнала, защото има доверие на брат си, че mm -hmm. той ще я запознае с това. Друго пък момиче ми сподели, че тя няма никаква представа как да инвестира и разчита на своя приятел, той тя да отделя средства и той да инвестира вместо нея. Та винаги по-скоро са склонни дори да заделят средства, определен процент, който не е рисков за техния начин на живот, и да дадат на някой друг да им управлява активите, mm -hmm. отколкото те сами да го правят. Е да, е много любви, за, да не, за да не поемат личен риск. Да, друг да им е виновен. <сък> <сък> ако... И да се притесняват. Но въпреки, ако спечелят, всичко ще си е забравено. Е, да. <сък> в този случай е друго. Според мен, е интерес на момчетата може да идва и от факта, че платформите са технологичен продукт, към който проявяват любопитство да го тестват. Затова и е, инвестициите на младежите имат, според мен, поне и чисто развлекателно прагматичен характер. Много по-лесно е да инвестираш дистанционно, през приложения и в каквито активи си пожелаеш. Възможностите са много и всичко е направено. Като игра, гледаш ежедневно как ти се движат парите, имаш графики, сравняваш, говориш си с другите, правите си, ако щеш, някакви вътрешни състезания. А, тъ, кои са все пак платформите, през които най-често младежите инвестират и обясняват ли защо избират точно тези платформи? Със сигурност името на платформа, което чух най-много пъти, беше Binance. И револют. Револют, защото е супер лесно. И момичета, които говорих с тях и казаха, че инвестират, инвестират през револют. Просто ти го позволява по много по-лесен начин. И смятам, че като стои зад револют тази инвестиция, имаш повече доверие на това mm -hmm. нещо. Защото ти така или иначе го използваш като своя банка. Та това допринася за това да имаш увереност да инвестираш там. Другите в Байна, защото казаха, че е лесно. И въобще лесно следят а, активите си и какво случва с тях. Освен това, имам чувството, че има някакъв бъбъл, ти каза това за социалния аспект на mm -hmm. нещата, а, че момчета около мен, които инвестират, те си гледат и си сравняват байнанса, имат share button, да си следят кой на кой да си кажат един на друг по групичките и в чатовете. Е, виж какво стана тук, нали? То е много социален елемент, със сигурност. Добре, сега ми хрумва. Имаш ли представа в разговорите си с, с, с тях? Нали, хубаво, те инвестират някакви пари, те се увеличават или не, но имат ли идея какво да правят с тях? Тоест имат ли някаква цел в бъдеще? Примерно, аз сега инвестирам, за да ми се отруят, не знам, опеторият, за да си купя апартамент или за да, не знам, имам пари или да... там след пенсионирането или пък да спра да работя по-рано. Не знам да. за какви са причините, за какво им са им тези пари, сравнявайки с... Всичко опира до отново това, от с което започнахме, че Джензи държи на комфорта иска да бъде комфортно. Ние това го говорихме миналия път, като писахме тема за Джензи. Mm -hmm. Нали, дали си отстояват а, интересите в работа, на всяка да държат на комфорта. И всички, абсолютно всички, казаха, че искат да имат натрупаните до този момент средства, да ги да предотвратят загубата на техните покупателна стоеност предвид инфлацията. Други казаха, други момчета, които вече са по-големи, може би към 27 26 27, пък казаха, че мислят за своите деца. И искат Техните деца, за разлика от тях самите, да имат този комфорт да учат каквото пожелаят, mm. да отидат където искат, да могат да си позволят да учат в чужбина и за това го правят. И е, от друга страна, обаче пък ти ако си на 26-7, ти реално си във възраст, в която все още можеш и ти да учиш. Нали? Да, Мисъл, да, той тъпи, даже... че ако, ако, искаш да събереш пари за децата ти да учат, може би не е лошо и ти за като себе за началото и... да го направиш, ако не си имал възможност. всъщност, да, Точно това, този отговор на едно от мочета, той все още учи медицина в Германия, но пък вече мисли за своите деца и как иска да има някакви комфорти до 30. Имам чувство, че ние сме, това сме го говорили преди, за едно от, то е може би качество на всички младежи, че супер нетърпеливи. И го има това, че всички момчета искат по-бързо да могат да достигнат едно ниво на комфорт, че да не трябва да работят. Повечето момчета, с които разговарях, бяха или предприемачи, или хора, които искат да бъдат предприемачи. Uh -huh. Съответно за това искат да имат някакъв комфорт по-рано и вече могат да имат семейство. Така че това е много навсякъде да го наблюдавах. С Но то всички. от друга страна това не е свързано с това да не работят. Напротив, да. мисля ти, когато си предприемач, много често дори работиш много повече, отколкото mm, ако си служител да. в компания. Тоест нали, на тях целта им, според мен по това, което ти ми казваш, е по-скоро да бъдат независими. Тоест да. сами да решават какво да се, да се случва, до кой момент и, и нали, да управляват нещо те сами. Абсолютно. И, да, и просто да водят по-добър начин на живот. Това наистина мисля, че е супер Отличаваща се характеристика на джензи, дори и разлика между джензи и милениалите, че ние сме много по нетърпеливи в това да имаме комфорт, независимост и да я знам, дори да ходим на почивка повече пъти в годината, mm -hmm. да имаме тази, този self-care елемент, грижа за себе си, постоянно. Като не е лошо и всички да. останали също <laughs> да. Да, да гледат по този начин на, на живота изобщо. А, но добре, нали говорим си, защо а, младите инвестират, но нека да кажем а, какви са а, причините, някои да не го правят. Нали, при а, момичетата, казахме, че това често е нежеланието да а, предприемат риск, но пък противно на очакванията в проучването на капитал, а, за което ти спомена, а, никой от. А, до, до Хората, до които сме се допитали, не е отбелязал, че не вярва в инвестициите в ценни книжа, а съвсем малко хора са посочили, че имат страх от риск или загуба на средства. И между другото, тук отново, ако мога да направя сравнение с други поколения, се сещам, че допре няколко години онлайн плащанията бяха много ниски в България, като основната причина за това беше страхът на хората за данните и парите им. Да не платиш онлайн, за да не ти открадне някой парите от картата, с която си платил. Но така, очевидно това не е страхът на Аж Джензи. Аз мисля, че COVID тотално го преобърна това и всички така, като кочеха, нямаш е, избор. ми вече, да, да. онлайн. Да, да, точно така. То в един момент, като си опрям до стената, нали, и си казваш, по-скоро искам това, отколкото, нали, е голям страхът да не ми вземат парите. Но, да кажем, ако все пак Джензи не ги е страх от инвестиции, какъв, какъв е проблема? Защо не е инвестират? Някои не инвестират заради недостига на знания. И всички, които казват това, а, даже в анкетата ни над 40% казват, че не инвестират заради недостиг на знания или увереност, че могат да го правят. Всички, които ми отговориха това на живо, в разговор, ми казаха, че точно обемът на тази информация, която имаме онлайн, ги притеснява, защото дори не знаят откъде да започнат. Има толкова много съвети онлайн, че не, нямат никаква идея откъде да започнат. Други казаха, че все още не са се замислили за инвестиране. Защото доста хора на този етап, 23-4 години, все още учат и разчитат на парите на родителите си, които им стигат само за определени базисни неща, mm -hmm. като това си платят найма и да живеят. Съответно нямат пари за заделяне. А трети, които също все още разчитат на помощ от родителите си, не могат да си позволят, нямат ъм, увереността, че могат да рискуват пари на техните родители за нещо подобно. Mm -hmm. Така че повечето казват, че биха инвестирали, ако имат пари, които да, могат да заделят едно момиче на 19 и вед, което интервюирах, ми каза, че тя в момента учи и може да задели само 150 лева на месец и го прави. Така че дори смумата да е малка, това не е стопер. Значи, в случай тя е В смисъл всичко, което заделя <laughs> и го инвестира <laughs> в нещо. Но според мен, а, като казваш това, че недостига на информация на от причините, може би тук е момента да кажем, че щом липсата на знание как да управляват финансите си е причината да не инвестират, то може би тогава трябва да имаме нова цел за усъвременяване <laughs> на образователната ни система, и да се, която да се обърне към доста по-значително прагматични знания. Абсолютно. Нали? А не такива, които. Това е тотално друга тема, но и нали, в момента си подаваме данъчни те декларации. Да. И това си говорихме с мои приятели, с които това са ни първи години на, на пазара на труда, че никой не ни казва, че ние трябва да го правим това. Никой не ти казва, ти трябва да го попълниш сега, иначе трябва това, това, това. Или как се попълва. Вчера бях като някакво зомби, нямах никаква представя как да го направя. Аз на няколко приятели и те ми казаха, ма то трябва ли? И те почнаха. Та да, това е малко същото, нали? Има някакви неща, които въобще образованието не ги покрива, а пък в интернет си за лято от информация, дори не знаеш откъде да почнеш и, и е малко трудно да балансираш. Имаш късмет, че в момента данъчната декларация се подава значително по-лесно от преди няколко години. Защото преди няколко години трябваше да, да прехвърляш една информация от една хартия онлайн. И, нали, шансата да сбъркаш беше огромен? Сега спокойно е само да даваш next, клик, next, клик. next. И нали, да. това е всичко. Нали, поне ако образованието не се променя, то системата се улеснява. Mm, да. Така че имаме някаква, някакъв напредък. И последен въпрос. А, а, разчитат ли нещо, което ми е много любопитно, разчитат ли младите хора на пенсия? държавата. А защото включително с мои приятели сме разсъждавали по темата, че българската пенсионна система ни прилича малко на Понзи схема, в която сега даваш едни пари, които се харчат от други хора пак сега, но ти обещават, че ще имаш някаква възвръщаемост след 50 години, нали? И те ще стигнат отново до теб, което е толкова фиктивно, нали? И а, просто на база на имам едно а, една много любима реплика тази година, която със сигурност не е за първи път я казвам в този подкаст, но която гласи, че Кои не може да ти даде това, което аз мога да ти обещая в случая в пенсионната система. Да разчитат ли младите хора на, на пенсия от държавата? Смятам, че отговор е не. До сега не съм чувала човек да ми каже, да, аз очаквам да имам пенсия. По-скоро за нас е очевиден факт, че можем да разчитаме или да трябва да се пенсионираме на 85, нали вече едва да влизаме. Или а, да, нямаме, да нямаме пенсионен фон въобще. Да, повечето хора смятат, че трябва да заделят достатъчно средства за пенсия и си търсят а, начин по който да имат парион да сайт, т.е. примерно да си купат имот, който да могат да изплатят и след това да дадат под найем или друго да правят, но истината е, че доста от хората в нашата анкета са уверени, че ще имат достатъчно спестявания за пенсия, т.е. няма да разчитат на, на пенсионния фонд, а ще имат да. спестени. Но то все пак, нали, тук говорим за спестявания, които ако не инвестираш, те също се обесценяват да, във времето. Е Тоест, нали, трябва не просто да държиш едни... Сега ясно, че не ги държат под матрака, но да кажем в револют. <laughs> нали, да държиш едни пари в револют, защото те просто си седят там и с времето стават все по-малко. но ако ги инвестираш в нещо, нали, движението им е адекватно на момента, в който се покачва цената на акции или каквото там имаш. Една моя е позната навърши 50 и в банката лични

как да инвестира своите активи в невисоко рискови да. такива, но как да инвестира, за да може да се грижи за себе си на старините. <сък> което <сък> тя беше доста... Тоест на 50 е момента, Узвичана. в който вече почва да те кара да мислиш за старините си. Да. Добре, а... може би възрастта за това намалява. <сък> за старините, трябва да мислиш за старините от по-рано, не когато вече си действително стар. Да, а, но честно казано, това въобще не е тема, която аз самата никога не се замислям за това, защото имам толкова много време до тогава. Та смятам, че Имаме време. Това е, мисля, надявам се. Е, да, това е, мисля, че е много оптимистичен финал на, на нашия разговор. Дано имаме време да вкарам лека нотка на съмнение. Благодаря ти много. И ясно те. Ако този епизод ви е харесал и искате да слушате новите епизоди веднага щом излязат, абонирайте се за гласът на Капитал, Apple Podcasts, Google Podcasts или Spotify. Обратна връзка може да ни изпращате на подкаст с или в познатите ви профили на Капитал във Facebook и Twitter. Музиката, която чувате в този подкаст е написана от композитора Петър Дундаков специално за Капитал. Аз съм Сирма Пенкова, а епизодът монтира Тихомир Колев.